Это учета. Стигли к займу вчера. Твой снат, мой снат. 100 ли овредка? 100 ли овредка? Няма така боплеща. Няма боплеща така, брат. Идаш ли? Да, къде е узки това? Ходинка. Да. Ето пък са брат. Значи на тебе 100 ли? Тебе история ще дам, за вратка да ти отиш. А ти само, ако с тях мога си бърша... Газа. Се чуя какво да правиш тях, но няма трябва си ли му три. Само. Къде си, много пърса. Вика ти си пари, магара няма, а? А, няма ли. А, магари? Арабай. Арабай. Дали си взема пари от кей? А? Я ги събери на пъно. Не мога да ги събера сега, да нещо става. Една пъно. Много... Мога да броиш? Мога, аз за 10 мога да броя. Не знам как ми дадеха тези скоро пари, не знам. Просто. Не знам. Къде му пари, а? Ете. И ти ли имаш пари, а? Дяли, а гошо? Пачката. Аравайт, маравайт. Бутин так, да. Намалиха. Малко намалиха, ама. До Исланд. А, чакай, и тук малко пари. Май... О, и тук имам пари. Няма да стигне. Ага. Е, добре, добре, добре. Няма да стигне и ти пари, знаеш? Аз повече имам от тебе, ама. Утре ще чувам дърпа мощи. Ето момчета, до Исланд, мой Исланд. 100 лева, 200 лева. 300. Зелен гусер. Зелен гусер. Колко станаха? 6, нали? 5. 6. Так, 6 бъде. А, 5, с 3, да. До Исланд, мой Исланд. Боб, леста, картофи. Няма таки работи. Уиски, Джек Даниелс, мармалад. Кво да ви кажа друго? Много работи, виж какво става. Виж. Сами идват парите вкъщи. Ето, някой ми зона пак се запари. Аха, виж какво става. Айде, че... Ще им пи, им се пи. Колко да давам за? Колко да е тако? Ето. Не фалей. 25 бона има такава, е, момче. 25 бона. Справя ли бе?